Здравейте, обещах ви, че днес ще ви покажа как да си изтеглите Minecraft 1.7.5. Така, влизате в, отваряте си вашия браузър и пишете download Minecraft 1.7.5 и търсите. Така, ето какво ви излиза. Така и ето Minecraft 1.7.5 Full Version Free Download собственик. Ето тук Download Minecraft Cracked. Цъкате тук. И така, сега изчакаме да зареди и си оттеглите Download Torrent. Ако нямате торент, нали, от тук. Така, сега да зареди. И ето, добре, нали. Така, ето, отваряне с торент, New торент. Така, и ок. Така, сега, нали, ще се изтегли. Ето, торент. Така. След като се изтегли, пак ще пусна клипа. Така, ще го сложа на пауза. И така, ето изтегли се Minecraft. И сега, нали, цъкате. И тук трябва да го натиснете, нали, да го инсталира. Така, и ето какво ще ви излезе. И, нали, натискате Next Install. И то се инсталира за много бързо време. Много по-бързо от Counter-Strike. Да го кажа, например. Така, имам малък проблем за това, че ще спра клипа. Така, добре. Ето. Инсталира се. И финиш. И ето го вече Майнкрафта. Инсталиран и готов. И сега то автоматично ще ви зареди, без вие да цъкате нищо. И така, и сега да видим. Извинявам се, че кашлям. Ама, какво да правя? Updating Launcher. Така, тук трябва да ви стане на 100%. И тогава вече ще ви влезе в Minecraft. Може да ви зареди един-два пъти. И така, докато, нали, там оправя работа си. И така, другия клип, не знам какво ще ви покажа. Не знам. Ще видим. Така, да надуя. Така, ето 1.7.5 можете да се правите на каквато искате версия. Най-малката е 1.0 тук. И, нали, ние на 1.7.5. И play. Съответно. И започва да си цъкате на Minecraft. Така. И общо взето това беше от мен. Това беше как да си изтеглите Minecraft. Нищо сложно няма. Ето. Самостоятелна игра. И така. Това беше от мен. И чао! В другия клип.